Не знам, че чува се как тази игра съществува въобще, но да започваме. Голям хайп има от тази игра. Уау! Уау! Топ! The fuck? The fuck? Уау! Окей. Окей, та сега е, о майко. Даже вратата е в земята. Тази врата е в земята. Не, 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 мога да вляза тук. О, и сега. Халяу! О, вечерете ли си? Нали нямате нищо против да се присъединя? Речо! Речо, служи маста! Речо! Речо! Чико! Ще ти накът Дани! Откът Дани! Чи? Чуваш? Не, чинията! Окей, е, латка се! Как че е лат тука? Ня бижи нас! А ти сядаш тука, това е твоята работа! Сядаш тука и... А така, гледай телевизия! А така, речо! Лечо! А тука! Не! О! Искам да те взема. Може ти гледате ли взят чи? Какво фана този път? А така. Пак не го спях да е фана. Лекет! Не, оставаме. Оставаме този път. Как им е хубав дома. Да, дома. О, кома тука? О! Падай. Лол! Това е slow motion с... Фък, се пуска. Уау. О! Фък, те са ограда. Халяо! Аз се казвам... Ифатейте фък, също е рибна. Маме свидетел! Маме свидетел. О, така, така ли ще пръжа? А, така ли ще пръжа? О, е, рейп! Рейп. Уау! О, е, бебе. Уау, уау. Шшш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 шšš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 
О, майко. Reach the height in the air. А, трябва да скоча на трамплина. Добре, сега ще направим. Това ще е нещо като поредица, така че ще направя някой обзор. И ще скочим. 5 метра. 3. 5. Yes. Уу! Майко. Ей, спри! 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 О! О! Get hit by a car. Окей. Okay. А, тук има... протести. Какво, за какво протестирате? Протестирате за... No... Oh. Да няма храни с формата на пенис. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Всички се фукат! Фукат за всички! Няма такива протести, са тия глупости. Са тия глупости. Са тия глупости. Какво си главния? Fuck you! Ова тук е. Кръщи, он е generic sounds. Мага. А, така, гласи. Някоя кола е сега. Ще прочиташ ли, а? Ще ми прочиташ, а? What the fuck? Къде ли... О, много секси език имам. Облиза за гмета, окей. Така, перформа, съксексфул. Не. Гея. Флипинг изи. Бие... О, трябва да съм във въздуха за 6 секунди. Къде е отиде? Изчезна ме, бро. Вау. Окей. О! Малек, да ви кажа, да си играе много бъгава. Така че... Уи! А, трябва да съм във въздуха за 6 секунди. О, това беше много трудно. Вау! О, това беше много яко! Блок. Значи би трябвало да ме босни кола, за да го направя той. О, бензин станция. То с чак тук е дошъл. Йоло! Така... Окей. Чи...
Какво правиш? Колата се забима. О! Окей. Но кинг нормал. Тук има някакъв... Какво правиш? Това ти е гръмнал, че? О! Тук всичко гърми, всичко гърми тука. Майко! Искам някоя кола дойде да ме из... Ма бутни. Сега да летя във въздуха, ще... Ето е тъс. Ноп, не става. Ау. Уоу. Е, точно това ще стане. Как скача обаче там горе? О, набирам скорост. Набирам. О, басейн. А, той е празен. Как ми се бъгна главата? Мале, много е бъгла тази игра, чисто. Мисля, че това ще мога да... ще мога да скоча там. Не! Фак. А, тук има стоба. Разбира се. Разбира се. Уу! Ти не е достатъчно. Не е достатъчно. Лололололололололо. А, знам как. Горе-долу. Так, трябва да се кача горе. Как се кача горе? Сен пак от стобата. Сега много да. Обаче няма да е много дълга, с това са ми казвали, че не е толкова... О, там е трамплин! Йоу, йоу! А! Ау! Добре, няма да занимавам с това, може да го направя по-късно. Не, какво друго мога да правя? Какво друго... О! О, не! Не! Фустрода! Не, искам да се фърля от тука. Даже отгоре ще кача първо тука обаче. Разбира се. Се качи. Няма никаква анимация обаче. О! О, не се качи. Моля те, качи са. What you do this? Окей. О май ко. The fuck is this? Окей. Уоу! Не, искам се кача там. Искам. Ооо. А, тук има стълба. Ето, качих се така. Някъде друга има ли стълба? Ау. В точки, правим 49 000 точки, вау. Така. Виждам тук някакъв. Бива тук! Fuck you! Ето тук. Хе-хе. Трябва да направя 6 секунди, пък че това ще е много трудно. Не! Скай да тъда тук. А, сега забих. Не мога изляза. О, не исках да падам. Мъга. Така. Окей, сега. Без останцата гръмнахме. Ти не мога ли ме стреля по-нагоре, както другите? Пързалката забрах ня. Как бяга с езика. О майко. Подскача. О майко, ти си играе. О, има тука матраци. О, тука май трябва да се спусна, ама аз към той по-големото. Уу! О! Лол. О! Зрата моля да разбира. Ще. Скок. Взявам без... О! Ся. Ся. Кой, че ли ще изпраш на пътя ме? Че ли е? Че ли бе? Ту фак си... Ау! Мерси.
Ай, какво има тук по-нагоре, защото не съм бил тук. What the fuck? Тоест как поднася? Тук беше... О, тоест още протестира. Извинявай, господин, ама... Nope! Denied. О, тук има парти! Никой не ме... канил. Ти можеш ли? Ти можеш ли? Знай, господин, обаче, другите се забавляват си говориш по телефона. Он не продължава обаче. Че му пока, приятел му падна. Fuck you. Какво стана? Шшш, няма ми това ще такива... О! О! Той сгори обаче. Те смогли да ги оближа. О! О! Ооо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 о. Искам още, не искам още, накъм още. Къде може, искам да летя? Това къде може? Няма. Respawn, the start key bindings. Не. Не, фак. Кво е ти? Какви са мислите? Ха. Окей. Който е? Който е? Който е? Старт да там трябва. А, не. Не, да, също бе. Не, не. Ами, това ще е за този епизод. Ще видим за следващия какво ще направим. Но, фуки, о. Но, дано ви е харесал. Чао. И до следващия.